Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги народни представители, малко по-артистично, с чувство за хумор, изказване, все пак да разведя атмосферата, но то включва, разбира се, чисто техническа истина. Ние, музикантите, които записваме в студио, ако сте забелязали, имаме едни черни кръгли мрежички пред микрофоните, които спират така наречената компресия. Това са определени букви, които изхвърлят много въздух и обикновено с въздуха в случая, за съжаление, при пандемична обстановка, това нещо предизвиква съответно изхвърляне на слюнки и е много опасно за здравето. Обикновено думи, които съдържат пъх и евентуално биха били скандирани на такива срещи като БСП или ДПС, са опасни за здравето. Тоест, много е важно да ограничим и да предпазим хората. Това е чисто технически, разбира се, с чувство за хумор, но е истина. Благодаря ви. Благодаря, господин Вельов. Разсмяхте залата. Реплики? Не виждам реплики. Реплика имате, господин Карадая. Разбира се, че може. Благодаря ви. Извинявайте, репликата ми е във въпросителна форма. Абревиатурата ПКП влиза ли в тази категория или не влиза? Господин Карадая. Ще се въздържа от коментар. Това беше толкова грозно.